Германските автомобилостроителни компании се изправят пред сериозни предизвикателства. Преходът към електромобили се оказва труден, екологичните изисквания на Европейския съюз стават все по-строги, а китайската конкуренция натиска с агресивни цени. Към това се добавят и новите по-високи мита, наложени от администрацията на Доналд Тръмп, които заплашват да направят германските коли по-скъпи на американския пазар. Водещите марки Volkswagen, Mercedes и BMW усещат натиска. През 2024 година BMW отчита печалба от 7,7 милиарда евро, което е спад с 37% спрямо предходната година. При Mercedes положението също не е розово. Печалбата пада с 28%, достигайки 10,4 милиарда евро. Въпреки всичко, анализаторите смятат, че BMW се справя най-добре с ситуацията. Според експерта Франк Шоу, мюнхенският концерн успява да балансира производството си и разширява електрическите си модели. Продаваме толкова коли, колкото произвеждаме в Европа, САЩ и Китай, заявява главният изпълнителен директор Оливър Ципсе. Но дори BMW не е в безопасност. Въведените от Тръмп мита могат да ударят германските компании по два начина. От една страна, автомобилите, произведени в Германия, Мексико или Бразилия, ще бъдат обложени при внос в САЩ. От друга страна, коли, сглобени в американските заводи, ще срещнат високи такси при износ в други страни. За да останат конкурентоспособни, германските производители започват да намаляват разходите си. През февруари Mercedes обявява план да свие разходите си с 10% до 2027 година, като част от производството се мести в държави с по-евтина работна ръка. В същото време, Volkswagen дори обмисля затваряне на заводи в Германия. Нещо, което не се е случвало в 87-годишната история на компанията. Това предизвиква бурна реакция сред работниците. През 2024 година избухват стачки в 4 германски завода, които струват на концерна 40 000 евро на минута. След напрегнати преговори с синдикатите, Volkswagen обещава да не затваря заводи в Германия до 2030 година, но планира да съкрати 30 000 работни места чрез ранно пенсиониране и компенсации. Дъщерната компания Audi също не е пощадена от кризата. В края на февруари производителят обявява затварянето на завода си в Брюксел, където се сглобява само един модел – електрическият Q8 e-tron. Причината – намаляващите продажби. Финансовият отчет показва, че печалбата на Audi през 2024 година пада с 37,7%, достигайки 3,9 милиарда евро. Освен свитото търсене, компанията страда и от проблеми с доставките на части. Има ли надежда? Въпреки трудностите, Volkswagen остава важен играч в електромобилната индустрия. Почти 10% от всички електрически коли в света носят неговото лого. Deutsche Bank прогнозира, че компанията може отново да излезе начело, ако успее да намали разходите си и да представи нови модели. По-скептичен е анализаторът Юрген Пайпер, който не вижда ясно предимство на германските автомобилни гиганти пред конкуренцията. Ясно е едно – германската автомобилна индустрия се намира в критичен момент. Китайските производители настъпват, електромобилите все още не печелят достатъчно, а глобалната политика усложнява износа. В следващите години тези компании ще трябва да покажат изключителна гъвкавост, за да останат на върха.